Тази сутрин продължава. Родители от Ямбол не искат да пуснат детето си на училище. Майката твърди, че се страхува за живота на детето си, което е било жертва на системен тормоз от група съученици. Ще вземе ли мерки училищното ръководство и ще има ли наказани? Дани Атанасова с подробностите сега на живо от Ямбол. Дани, добро утро! Добро утро, Двора на училище Христо Смирненски. Ние сме тук, за да търсим отговор на много въпроси. Те излязоха на повърхността, след като едно дете от четвърти клас се осмели да запише клип, в който да покаже на какво е подложена негова съученичка, малтретираното от свои съученици в класната стая по време на голямото междучасие. Дете е Гергана, тя е тук днес заедно със своята майка. Тук са учителите, тук и директорът, и както и представители на местния инспекторат. С тях ще говорим доколко е редно да се случва това в училище. Първо към майката на тормозеното дете. Мария, вчера вие казахте нещо много драстично, че това продължава от 2 години. Да, продължава от 2 години с класния ръководител, който имаме всеки ден. Първо да кажем какво се случва с вашето дете, защото вие казвате, тя не спи ни ден и иска да ходи на училище. Да, не ще да ходи на училище, защото е тормозена многократно и с класния ръководител ще оправим нещата. Колко пъти сте казвали на класния ръководител? Ами постоянно, когато ми се оплаквала, сме приказвали с класния ръководител, оправя нещата и след определено време пак се започва, докато е стигнало. До спешно сте стигали, чак да. В спешното сте водили? Да, водили сме, защото имаше оплаквания по корема, че се е удрили, по главата се е блъскали, изтръпвани на ръчичката на детето. Тук е самото дете, ще попитаме Гергана. Гери, да ни кажеш какво се случва с теб, когато дойдеш на училище? От едни и същи деца, нали така? Да. Какво правят? Искат, блъскат ма, удрят ма. Всеки ден ли е това? Да. Каза, че ти вземат парите? Да, и закуските даже. Това са твои съученици. Ти нещо дразниш ли ги, говориш ли им, карат? Не ги дразня, тя си само кротко начинава, те идват и ме стресират. Бият ли и други деца? Да. Мириам, ти си записала клипа. Всеки ден ли се случва това? Да. Децата откъде вземат тези маски? Ами, не знам. Често ли ги слагат? В час, в междучасие? Да. Ходят с маските? Да. А сега към учителите, към ръководството на училището, които са малко по-встрани. Първо към класния ръководител, може би. Здравейте. Обвиненията са, че има агресия в междучасието. Децата ходят с маски. Тая група деца постоянно бият другите. Какво ще отговорите вие? Многократно са сигнализирали вас. Сигнали даже за този случай. Аз искам да разкажа малко по-подробно. Всичко това се случва след часа по английски език. В междучасието децата правят този клип и излизат в междучасие. До края на учебния ден аз влизам в час по математика. Часа по математика свършва, домашен бит и техника, нито Гергана. Малко по-общо да кажем. Децата твърдят, че постоянно има агресия към... Няма такова нещо. Това... Виждаме го в клипа. Не може да го отрече. Виждаме го в клипа, но аз за този клип не съм знаела. Това нормално ли? Децата се оплакват. Към вас са се обръщали. Вие как реагирахте? Когато са имали дребни закачки и спорове, винаги сме ги разрешавали. Това, госпожо, са вас са дребни закачки. Нека да уточним. Не са дребни закачки. Аз говоря за други случаи. Но конкретно за този случай аз не съм знаела. Герганка не ми се е оплакала до края на учебния ден. Клипа е направен, изпратен след обед на майката на Гергана и по-подробно може да разкажа. Ние ще питаме и другите учители. Деца с маски в училище. Нормално ли е това? Редно ли е? Какво се случва тук? По принцип това е за първи път. Не мисля, че е нормално, но не мисля, че е редно, но си е случило. Вчера имаш нещо много драстично. Детето каза пред нас, че тия деца носят ножове. Това са една група деца. Какви са те? Кажете ни. Каква група? За първи път чувам за тази група. Бойниците са едни и същи. За първи път чувам за нож да е носен в училище. Маски виждала ли сте? Не, категорично отричам. Не съм виждала. Може ли вие да кажете, познавате ли децата, които бият другите? Какви са тези деца? Някакви мерки към тях? Друг път забелязвали сте, че те са агресивни? Ами аз преподавам по-английски, имам с тях 3 часа в седмицата, часовете не съм забелязала някой към някой нещо, лични обиди или закачки. Или... Как се обяснявате това нещо? Това прецедент ли е за вас? Защото децата казват, всеки ден ни бият.
Не знам, в моите часове проблеми не сме имали. Към директора на училището благодаря ви, господин Бояджиев. Каква е истината? Децата казват, малтретирани сме, бити сме, тук се разхожда някаква група деца с маски, казват, че вадят ножове в междучасието. Няма такова нещо, това е прецедент. Не е вярно, че има някакъв тормоз постоянен в този клас, пък и изобщо в училище. Как ще коментирате този клип, който действително показва едно жестоко насилие? Да, това е истина, не можем да го скрием. Истина е. Взели сме необходимите мерки. Вината ми е тази, че не съм известил началника на просвета един час както трябва. И, до 24 часа да изпратя доклада. Този коментар, сега ще подръсим коментар, т.е. от майката на детето, може ли? Няма насилие, казват директори и учителите към децата. Не е верно това нещо. Вие какво ще коментирате? Значи класният ръководител не може да е постоянно при тях и тя има нужда да излезе, да закуси. Не е въпрос за закусва. Бият ли вашето дете наистина, да, защото те отричат? Бият го. С този видеоклип доказваме, че има тормоз. Към госпожа Енева вашето дете е записало клипа и след това също е получавал заплахи Мириам. Има ли тормоз на децата в училище? Всеки ден, Мириам е бита всеки ден. Сретници, неведнъж сме говорили с госпожата, тя каза абсолютно също, което каза пред камерата предния път. Това е игра, това е закачка, коремчето на дъщеря ти е боли, защото е момиченце. И вашето дете няма да учи, казвате ви? То се страхува да идва, аз не знам как ще завършим годината. Остана един месец само. Към представител на инспектората, понеже двете групи са застанали на различни страни, затова се налага този преход. Здравейте. Еми, те не са противници, би трябвало да са за една и съща кауза, за доброто на децата. Кажете ни, ако се докаже вината, че това действително се случва, както виждате от ръководството на училището, учителите не знаете ли, не са взели мерки, какво следва? Значи, за съжаление, този тормоз, в частност училищен тормоз, като и елемент от агресията, ни подмина Ямболска област. Тук става въпрос за едно деструктивно поведение на деца, за съжаление, в четвърти клас, от начален етап. За случая бях уведомен на 21 вечерта от директора на училището и му разпоредих веднага да ми изпрати доклад. А доколкото разбрах, случая е станал на 19 в сряда. Какво следва от тук нататък? Ако може да обобщим, защото децата не искат да идват на училище, а тази агресия може би ще продължи. От тук нататък следва заповед от моя страна, сформиране на комисия, която ще дойде днес в първи работен ден на седмицата, ще посети училището и ще извърши проверка по случая. И съответно ще бъдат взети някакви административни мерки в момента. Не мога да кажа какви. Но има една заповед на министра на образованието от 17 февруари 2017 година, заповед 1722, в която много конкретно са описани процедурите. Какво? Може ли малко по-ясно за хората да кажем? Ще има ли наказания за кого ще бъдат те? А към тези деца какво би трябвало да предприеме ръководство на училището? Вие сте техен шеф, препоръчайте им, кажете им нещо. Значи, по принцип, ако има наказания, те ще бъдат към директора на училището, а той от своя страна, съответно, административни мерки към неговите учители. Родителите на тези деца трябва ли да бъдат извикани? Разбира се, ние ще разговаряме с тях. Тази комисия, която ще бъде сформирана с моя заповед, ще разговаря с всех. Ще бъде направена подробна проверка. Сега по принцип всеки ще се излезе със своята версия. Това е нормално. До колко време ще знаете какво точно се е случило? Полагам, че до средата на седмицата трябва да... А има ли кой да защити децата през това време, ако действително има такава агресия? Ето тези две вече не искат да учат тук. Аз не виждам тук врагове на децата. Това са колеги, учители, така че децата съвсем спокойно могат да посещават учебното заведение, без да се притесняват за времето, за което са отсъствали. Става дума, че в междучасията стават неща, които не са нормални. Аз клипа, вие всички сме го видяли. Аз го видях впоследствие, малко по-късно. Така изглежда много, много, много драматично, нали? Смутен съм, наистина. Ако сте възмутен, какво ще предприемете конкретно пак с две изречения, моля? Комисия, проверка и съответната информация в последствие. Добре, много ви благодаря. Най-важното в този казус, в тази ситуация, която е изключително тежка, е да защитим децата, защото двете дечица, Гергана и Мириам, вече не искат да учат. Както чухте, от училището отричат, но така или иначе започват проверки и ние предполагаме, че действително и се надяваме в най-скоро време да има наказани и някой да поеме отговорност, което е най-важното по този случай.
Ако изобщо да не стане ясно скоро какво точно се е случило, кой е виновен, дали тази комисия просто няма да затлачи случая, така че той просто да бъде забравен. Факта наистина обаче, че най-важно е спокойствието на децата и те да се върнат в училище, независимо дали е това или някое друго, но да се чувстват спокойни по време на учебния процес. Даня Танасова на живо от Ямбол по казуса, който ви показахме и вчера в BTV новините. Продължаваме го и днес. Ще продължим да следим какво се случва с децата.